Здравейте, приятели! Днес ще играем ето тази игра. Ще, ще снимам много клипове на всякакви игри, които мога да си изтегля на телефона. Утре може и да заснема нов клип на Mortal Kombat. Затова някакво се прави. Трябва да изчакаме да зареди. Ще спра на пауза, докато зареди и после пак се върна. Здравейте, хора, върнахме се. Явно ми пада батерията, затова сега ще го включа и си отворя подаръка. Да видим какво ми се пада. Ако се чуете за какво е толкова силно, не съм си включил съм си бут от колонката, защото слушах музика. Ще го намаля. Ще снимам и на Clash Royale. Аз ще ви покажа какви скинове имам. Ако играете тази игра, помнете, че колкото градуса сте насочили и сте го оцелили, после пак трябва да го направите 100 градус. Аз бях показал 17. Ако ви хареса това видео, дайте един палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Всеки ден ще имам нови клипове. И ще има скоро. Коментирайте на какви игри да снимам. Аз на тази игра съм добър. Сега ще ви покажа с скиновете. Ето ги скиновете. Ще почнем от начало. Тези имам. Този го спечелих от такъв чест. Такъв чест го спечелих, който виждате сега. Този е от 15 гледания на клипчета за играта. Този е елементарно, че в началото си го купувате. Ето ги те. Този си го получих безплатно. Ако играете, знаете. Това са ми скиновете. Аз игра с това, че ми е най-любим. Клипа ще продължи около 10 минути, може би. 13 градус. Понякога пропускам и това е доста често. Загубеняк. Нали така? И пак ли 14 е? Според мен то герой сега, с който тук ще му цели, е слаб. Нищо, че го има. Ай, цепнах. Ако играете тази игра, коментирайте колко скина имате.
Не му играе това. Аз съм на най-доброто място. И че ме подпали. И ми пишете кой скин ви е най-любим. И той ще ме уби, бе. 30 градус. Айде, бе. Довършвам. 30 градус беше. Този го мраза. И пишете на кое сте от тея. Аз съм на второ. Ще игра малко на тази игра и свършваме клип. Това е първия клип. Харесайте го това клип. И се абонирайте за моите приятели. Единия... Чакайте, че му забравих името. Evil Boss, другия матч беше Devil Boss. И пишете дали играте тази игра. Също. Така, кацаме тюнингова. След малко ще ви покажа за коя кола събирам. За тази кола събирам. Ето това. Ето я. Ето. Ето това BMW. Аз 5000. Ма ще ги събера.